тримата гостуващи в Шумен автори си сътрудничат в различни литературни инициативи, коментира за Радио Шумен Сашо Серафимов. От него чуйте какво ги събира заедно. Нас не събират, първо, че живеем в регион Добрич, и второ, че сме членове на Сдружението на писателите, и трето, че сме приятели. Много неща ни свързват. Правенето на първо на вестник Антиновски хан, който беше преди 12-13 години, 7-8 години го правихме после с писанието, което правим. Това сме хора, които житейски и творчески сме свързани. Валентина Добринчева и Александър Белчев ще представят младежката сфера в Шумен най-новите си книги, заяви Серафимов и добави. Темите са много различни. На Сашо Белчев книгата е от двама автори. Всъщност това е пътепис, това са спомени, много екзотични даже спомени от творческия му свят и срещите му с приятели творци. Сашо Серафимов коментира изданието Дневникът на К от Валентина Добринчева. Това е една нейна книга, която е направена за COVID. Това представлява един дневник, може би от март до декември 2020 година. Нейните преживявания с всички пречки забрани, които ни бяха създадени по време на пандемията, отразени в нейното семейство. Мога да кажа и с ръка на сърцето, че всеки отказ е написан с лека ирония, с много приказно, с много доброта. И книгата се чете леко и същевременно дава ти познания и за характер, и за местност, и за отношение към света. Стихосбирката на самия Сашо Серафимов пък носи едно неочаквано и леко абсурдистко заглавие – Натрупване на незнание. Защо авторът избира да акцентира в заглавието тъкмо незнанието и какво носи то на човека, потърсихме от Сашо Серафимов. Незнанието всъщност е като че ли постепенното отблъскване от света. Като че ли само все по-чуш на настоящето. Като че ли губя някакви рецептори за да го възприема. Като че ли започвам да живея и с някакво минало. Въпреки, че погледа ми все още е тук, нали, жив съм. Но не знам, тия спомени, които се създаваме, те съществуват независимо дали в момента мислим за тях или не. Но тъй като че ли не дърпат някъде в друго пространство, в друго време. И разбира се, техниките, технологиите, развитието на езика понякога също не спъва. Защото навлязаха толкова, че визитите има цели изкази, които аз не мога да ги разбера. Разбира се, не мога и да бъда съвременник на всичко. Аз съм съвременник на моя собствен свят. Книгата на Сашо Серафимов преживява и глобалността като настояще, говори за вавилонското смесване на езиците и културите, за множеството знаци и идентичности. Особена роля играят също пътуването и оставането в книгата, а как точно чуйте от Сашо Серафимов. Древните пирамиди не са мръднали оттам, а са дошли до нас. Това е пътуването. Можеш да стоиш на едно място и да се движиш страшно много, а може да се движиш много и да си останал на едно и също място. В някои от текстовете в книгата на Сашо Серафимов от пътуването, но и оставането като че ли водят до усещането за чуждост, как ги преживява лирическия човек, коментира авторът на Натрупване на незнание. И своето и чуждото са свързани. Те просто са като сенките. Понякога преминават повече към чуждото, понякога преминават повече към своето. Това зависи от вътрешната настройка на човека. Човек открива света чрез света на творчеството. Иначе той остава еднозначен, остава като една картичка, която можеш да я гледаш. Но ако няма тайна в този свят, а той има навсякъде и постоянно, защото не само с очите и с ушите и с всички си тела човек усеща тайната, когато е открит към света и когато е затворен, но е вън от света, той всъщност живее в някакви прави пространства, в които няма нищо красиво. Книгата на Сашо Серафимов е и своеобразно разчитане на времето и парадоксите му. Не има множество текстове, които конструират смисъла на базата на творческото вглеждане в течащото или поспряло време. В стихосбирката откриваме стихове като «Така е хубаво да си мечтаеш за утре, а когато дойде, се оказва днес». А дали пространството, времето или културата всъщност ограничава човека на изкуството днес? Чуйте от Сашо Серафимов. Човек с нито от културата може да се ограничи, ако е възприеман в нейната свободна форма. Нито от пространството. Той се ограничава или от липсата на желание да види света по-широко, или от липсата на възможности да освободи сетивата си. Срещата с Сашо Серафимов, Александър Белчев и Валентина Добринчева от 19 часа в младежката сфера на Шумен. Входът, както винаги, е свободен.